Здравейте, аз съм Diamond Creeper Place, тук с мен е Trollface. Няма как да не ме познавате вече. Нали знаете, моите ръка все още ми дишат. И все още става голям купон. И Дик преди малко, не знам как някой го уби. И много съжалявам за това. Той ми беше много добър приятел. О, май сме тук. Трябва да му направим, другия път ще му направим розова главичка. И трябва да го направим дух. Така, довиждане, Дик. Ти се върна. Къде отиде? Сега и тебе да не загубя, че вече Дик много ми липсва и вече ще се отчаям. И няма да мога, не мога да хода вече. Аз тук търся неща. Някой уби Дик, Чакай бе, моя приятел. Чакай бе, ние се върнахме къде бих. Ама къде отиваш ти бе? Майка ти. Сете ли се? Онзи ден е оттам излезе. Не. И не излезах баш ония ден. Някой път като решаваме по математика задачи и някой път не може да реши задачи. Госпожата вика от самолет се вижда. Викам, ба, госпожо Бас, от самолет не се вижда, може от хеликоптер. Къде отиде? Нямам. И аз не знам къде отидах. Върни се сега назад, защото никаква идея не знам къде си. Ето та. О, ето ма. Намерих се къде съм. Гъпха! Как ще излезем от тука? Чакай. Качи се. Ами аз те направих стълбички. Право си ти. На 35 в 6. Да. После как ще намерим? Това дет ни трябва. Кое? Оле, аз имам, трябваше да направя аз една кофа лава. И ти имаш такова да Кофа, направим обсидиан, защото сега после тук да го намерим, после пак трябва да се върнем. Не, ти няма по-скоро ще ме запалиш мене. Ти пак как познаш, ще запаля белия дом. Не бе. А след като го ограб, разбира се. Няма да съм баш толкова гаден. Не трябва да правя чурпепи тогава. Викам цапца, взиме едно кебабче. Къде отиде? Ако не дойдеш, ще ти влезам кабреците. Не, ще държаш ме с крак. Къде отиди? Тука нагоре. Загубих да. Издики Diamond Creeper. Слизай тука бе. Къде? Нагоре ме. Не ме ли фи... Доверихте. Здравей. И как да скача там горе? Чакай. Виждаш ли ме? Здрасти. Уии, намерихте. И как да се кача сега? Пак трябва нагоре. Камък. Дръж. Не идей ма цили по главата, боли. Ще вземи да ми я спукаш. А то пък верно съм каскар. Много съм тъп. Пук! Ау! Къде отиде? Аз имам 5 торча на кръст, деца вика вече 4 може би. Добре, как го отиди там сега? Какво ще търсим там, баба ми? Не, пъти... намерих пътя за обратно. Я къде? Виж къде съм аз. Къде си? Ето ме тук. Къде направихме дикли? Не бе. Ето тук пътя за обратно. Вода! По водата нагоре си. Потъмън ще измием краката. Еми да. Това беше най-хубавия път. Бахма майката, не може да се кача. Как се кача сега? И аз не знам. Просто и аз не знам. С кое копче се качваш? С което трябва. Аз не знам вече какво направих. Къде съм аз? И аз къде съм? Вода. Щупи нещо, не знам къде съм. Где да знам? Аз съм някъде. Давай се. Не се давай. Как да излязам си? Още нагоре. Чакай бе. Той ясно разбрахме пътя на там. Ето. Защо е вода обаче? Чакай. Ей! Спокойно диши. Аз трябва да се качвам сега по тази вода. Да се удавям искаш. Не бе. Измих си краката вече, не ми трябва повече. Не, наистина не мога да се кача. Краката ми се измориха, не мога да плувам. Да спирам ли тази вода? Не, чакай, намерих път. Чакай да щупи си твоя камък, поне аз да се кача по същия път. Чупи го бе. Чакай да намеря къде беше. Помогни и ти де. Повече не мога. Какво е? Аз сам се оправих. Също ще плача, ако падна. Къде си? Не ми ли виждаш на мето? Не. Не.
О, как бе? Как колко нагоре скачи? Еми, мегасник съм. Просто съм мегасник. Сега ти ще слизаш обаче долу. Що? Защото пак ще трябва... Ох, тази вода ма нерви. Абе, нали се качих на този камък? Ето, качих се. Къде си? Нагоре. Ето. Още ли? Да. Ей, се Сприя тази вода, няма как да се кача. А, не, чакай. Чакай, не дей, спирай. Аз съм... А, не! Аз бях отличен пловец, бе. Що го казваш, айде? Чай. Сега, ако я пуснеш отново... Не, стига да обе... Стига, Жоро, махни я. Хубаво, майка ми. А, не мога да махна. Крипър ма задави! Айрон. Вече се оправих. Да, и едната кирка ми е схабена и другата. И моята. Аре, Ти имаш само една кирка, бе. се бе. Чакай, бе, 60. Айрон има ми отгоре. Еми. Знаеш къде е къща? Не знам. Сега ще я покажа. Знам, бе. Аз белия дом далеч го виждам. Сега ще излизам, ще викам свобода. Че с въздух от кога не съм виждал. Ева, ние цяла нощ ли седяхме това? 2 даже. 2 нощи, може да повярваш. Вижте. Виж какво се е дошло тук. Бой. Взимай и другото убий, защото ни трябва. Да, бе, знам. Още едно ще намеря с някъде. Тук малки илянчета има. Севдалини, бе, севдалини. А, не. Севдалини се вижда през нощта. Забравих. Ферно. Няма друго. О, виж, Миро. А, не, това е Евелина. Кралата Евелина. Ето, намерих. Слагам да печа 64. Такова. А за какво съм направил толкова печки? Или ги на 16 и слагай по 2 кола? Всяка печка. Аз имах само 4 кола. Еми, сега ще дам още. Абе, аз си сложих всичко това. Направи ли такова? Кое? Уби ли овцете? Да. Дай направи кирка. Кирка, там има още една овца. Излизай да взимаш Кое нища? обсидиан. Да правим портал, да ходим да убиваме гъс. Защо? Защото е много красив. Да, ма ужасен. Много дразни. Много дразни. Много хубав супер. Прави. О, голд. Слагам. И ако някой знае как да направим интро, Да пише в коментар. Килър обеща, че ще направи. да Килър обещава много работи, ама ги прави. Тоест не ги прави. Ана, До сега Йоко. Добре, ай ще видим. Ще чакаме няколко дена. Ако не е направил, пишете в коментари кой може. Сигурен съм, че на БГ може. Аз вече имам идея за анимация. Мога да я кажа в Защо ми затваряш вратата сега? Защото така. Ударих си главата. Имаш каска. Джомп. Кой ти каза, че имам каска? Аз. Ела да видиш дали имам. Ти си я свалил. Виж, заради тебе си ударих главата. Ела да видиш. Спокойно си. Виж, джонга ми стана. Виж каква ми е голяма. Да. Бъгна. Не. Оп, звънат ми. Някой ми звъни. Пауза. Ало. Жарко, къде си, бабо? Ще. Ще слезеш ли додолу да ме посрещнеш, ме, бабо? Така, върнах се, баба ми звънна. Неговата баба. Моята баба. Виж. Виж как те гледа сладко. Ела да Омага. видиш. Виж как ме гледа. Кое? Стой, бе. Оле, трябва да си убиеш още една овца. Диш. Те са 3. Аз ще ги удам още. Факър ли бе? Не, това е Sugar Cane. Как крипър, бе? Къв крипър, бе? Къв крипър? Искаш да чупа трева, аз пък ще чупа трева, ще късам трева. Да не са паднат малко семенца. Ела, дръж. Дръж, бе, дръж. Кой да държа? И си Му стои. вари го напред ти. Не, Аз нямам дърво. Аз нямам место. Аз сега чупа дърво. Аз ще събирам семена. За коти си. Да правим едно хубаво ферма. Кръвти ли дървото? Аз често казвам, бил съм много добър фермер. Някоя година, 2. Не знам.
Да си фермер е много хубаво. Щом кажеш. Имаш всичко. Мирезливи овце, прасета имаш, които са варгалят. Кота, крави имаш, които да правят му, да ги доиш, да се радваш. Баш да ги доиш не е много хубаво. Хубаво е. Викаш, измиваш сиските. С сапун ги измиваш. Търкаш ги. И после много хубаво мляко. Оле. Хубаво е да имаш ферма, А, мой виж, да имаш... имал съм сапун. Да, мой да имаш коне, магарета, мой да имаш... Тихо, сега ще измия краката. Да. Ще се Търкаш насапуни. съм аз. Сега аз няма си ги... Сега Ама има. си свали обувките. А, да. Сега си ги изми обувките. Карай, те са замиени. Хубаво. Така, сега да се насапуни съм. Така. А, наметнах си обувките. Тук покрай водата, то пък няма къде да ги засадим. Как няма, Дай ми бе? кофа с вода, тук да направим малко вода, да сложим около това семена. Ма не бе, вода ще сложим около къщата. Аз споменах ли, че ме беше страх в тъмното? Не. Май в първито епизод. Взели Става вълна. тъмно, страх ме. Я? Това е трето епизод. Да, аз казах в първи епизод съм го споменал. Аз имам такова, бе. Клипче 2 минутки. Кой не. минутки? Не, то повече. Изпечено. Виж колко сапун. Колко Може много да легна до ям. тебе, страх ме. Направи така до тебе да лежа. Ама добре, ама аз ще спа отгоре, защото искам ти да душиш моите крака, не аз твои. Чакай. Не, чакай. Не бе, Чакай, йок место. Просто ти ще душиш моите крака. Не бе, така, моля ти се. Легни, когато вали и може да се спи. Нищо, че е ден. Ако не го знаеш ден. Знам го. Хубаво ли ми миришат? Не съм ги мил 3 епизода. Пускай ми лигото. Гипате лигото, да знаеш. Това е последния клип за днеска. Чакай. Имам идея. Хрумна ми идея. Ще ги качим днес. Може би. Може би. Може и днес, защото отдавна не сме качвали клипове на Майнкрафт. Отдавна ли? Отдавна един епизод имаш. Аз съм нов. Аз съм нов и сега аз като съм себе, няма да си нов. Стар ще си вече. Ще ти увяхна диамантите. Аз по-отгоре. Ще увяхна диамантите. Обяк така, виж, зелен стана вече. Виж, погледни ме. Скачам на леглото, ама мама не ми дава. На. Не ма удрях, бе. Не, стига. Много обичам, стига, поне сега като някой... Мама по принцип не ми дава, ама не се радвам и ще скачам. Я ми фърля една баница. Съм гладен. Ето. Ти си... Какво открадна, манго? Аз ги мощи от теб. Нищо бе, ще крадем и на тебе. Пак чупих, не? Не, Пак чупих. Абе, кой фърля само, бе? ще ти паузна. Бате, какво правиш сега? Не, бе, кой го фърли? Що крадеш, бе? Виж, не, бе. Виж, Виж оцели някой ме. фърли камъка. И на мен. Това е камъкът ти от тебе, бе. Виж какъв в мен. А ще имам 7 камъка. Аз имам 57 камъка. Снимаш ли още? Да. Кой манго е фърлял, бе? Не знам, някой обича много да чупи. Бил е онзи там. Я да видя. Ония, пещерняка. Тъмно ли става или ми се струва? Така ти струва. Вари да вземи шугара хем. Що? Барим да направим някоя салата. Салата. Стига ми, затваряй вратата! Пак си удари в главата. Бах и забавата става така. Ако Казвам е... ти, кожни път го направиш, ще ти увярат на диамантите. Сега ще посадим тук да се... Колко смях ще има в този клип? Те не в знам. първите клипове още смя... Та трябва нещо си прави много. Вземи Ох, верно бе, дай ми онова. Как се казваше, бе? Нека удара ми. Деца прави да се копае. Не да се копае ми, да се жени. Мотика. Мотика, да, например, но и ми дай. Хоето.
Дай ми мотичка да се радва.